приоритетите на държавата и структурирането на работещ парламент. Това са двете най-важни условия, от които се е ръководил президентът Плевнелиев при избора на дата за свикване на първото парламентарно заседание. Държавният глава уточни, че би било много по-лесно да избере датата сам и да я съобщи на партиите, но е заложил на примера за добър тон и търсене на диалог. Някои от парламентарно представените политически сили предпочетаха Народното събрание да бъде свикано максимално бързо на 22-ри. Други предоставиха достатъчно аргументи, дори за дати след 27, 28, 29. За мен това е добрата дата и много искам и с нея да бъде внимателно разбран и моят аргумент, че да, има много спешни задачи за вършене, но най-важната от всички задачи е 43-то Народно събрание да тръгне с летящ старт, да тръгне с добре подготвени решения. Президентът изтъкна, че час по-скоро трябва да се сформира ръководство на Народното събрание, да се съставят комисии, да се изготви и правилник за работа на законодателния орган. Обсъдени са били и първите спешни действия на парламента. Подготовката и приемането на актуализацията на бюджета за 2014 година, подготовката на бюджета за 2015 година, гарантиране на финансовата стабилност чрез решаването на казуса с корпоративна и търговска банка, разбира също така някои спешни мерки в енергетиката. Датата 27 октомври не е единодушно избрана, тъй като част от партиите настояваха тържественото събрание да се състои поне седмица по-рано. Избраната дата за учредяване на 43-тото Народно събрание Волен Сидеров обяви като угодна за ГЕРБ. Между другото, преди да излезем, хванахме изказването на ГЕРБ. Тъй като първа сила ми започнаха. Аз там не чух аргументи. Казаха, че са съгласни с президента. Те, аз каквото е, каквото кажа. Чакай, ти си първа сила, не настояваш. Веднага да хванеш, да почнеш да ги решаваш проблемите така един след друг да ги бориш. Не. От БСП определиха преговорите за съставяне на правителство, които текат тази седмица като безсмислени, след като втората и третата политическа сила БСП и ДПС са заявили своите позиции. Ами аз поне не видях убедителни аргументи. Време. А време ще има, време за консултации. Знаете, едни консултации се водят в Народното събрание, а чувам, че някои политици посещават и банка за консултации. От Патриотичния фронт смятат, че в 43-тото Народно събрание трябва да се работи, а не както до сега. Празни зали и дълги командировки. Ние сме изпратили 10 точки, вие сте ги видяли всичките. Това са проблемите, които са натрупвани десетилетия. Това са проблемите с безработицата, разбитата икономика, лошото здравеопазване, демографската криза, циганската престъпност. Това са неща, които трябва да се свършат. От АБВ искат анкетна комисия в парламента, която да разследва далаверите в енергетиката. Няма да отидем на консултациите при ГЕРБ, за да пазарим правителство. Аз съм го казвал и друг път. Формулата няма срамна работа, стига да е ръководна и добре платена, не е формулата на АБВ. От България без цензура са на мнение, че важните закони като актуализацията на бюджета не изискват правителство, а спешна работа. Ще подкрепите ли тяхното правителство и въобще каква ще бъде вашата позиция? Имаме различия по някои от приоритетите, но като цяло имаме повече съгласия. Нашите основни претенции са липсата на доверие, че те биха изпълнили това, за което говорят и претендират в предизборната кампания. От ДПС отказаха коментар, а ГЕРБ и Реформаторският блок се отправиха към консултациите в парламента в търсене на съвместна подкрепа за съставяне на кабинет.